Така в студиото е Йордан Байчев, кандидат за кметна коалиция, продължаваме промяната Демократична България в Горна Оряховица. Здравейте! Здравейте! Аз ви анонсирах като последният печели или печели първият, защото започвам с представенето. Разбрах, че ви се пъти сте победили в играта последният печели. Да, така е. Така е. Това беше едно много, много забавно забавно участие мое в тази игра. Беше приятно, беше ползотворно, донесеме много популярност. Но това вече е минало тук сме, за да говорим за нещо много по-сериозно. Аз знам, но понеже така или иначе, моля хората, които не са широко популярни, да се представят. Ако не бях ви попитала за това, щяхте ли да кажете, че сте 11 пъти побеждавали в играта? Може би не. Тогава кажете какво искате да чуят хората за вас. Йордан Байчев съм, на 47 години. Аз съм завършил Априлска гимназия, нещо с което много се гордея. Дипломиран социолог съм от Софийския университет. Последните 4 години съм кмет на град Долна Оряховица, едно от населените места в община Горна Оряховица. Това е важното, което искам да кажа за себе си. Добре, защо кмета на Долна Оряховица иска да стане кмет на Горна Оряховица? Какво ви накара? Ами накараме това, че общината е в застой. Общината е в застой а а аз знам как да изкарам от този застой. Знаете ли, гражданите на Горна Оряховица се чувстват като в, като в лабиринт. Защо? И в буквален и в преносен смисъл. Буквално защото ежедневно им се налага да обикалят в кръг по няколко пъти с автомобилите си, за да има къде да паркират. А в същото време на пешеходците и на майките с колички им се налага на зигзаг да, да обикалят около Тук е голям в горно Да, голям е трафика и става все по-голям. И това е реален проблем. И освен това, лабиринта е в преносен смисъл, защото а, гражданите се сблъскват а, и се губят по никой доли кабинет кабинети в общината, където а, отиват просто да получат една елементарна услуга. Аз мисля, че, че това вече трябва да спре. Общината има нужда от нов тип управление, а, но не просто да, си, да подменим едни хора с други. Това вече сме го виждали, то не работи. Аз предлагам нов тип управление на общината, което да е да изведе на качествено... Как на качествено, ще нов стане път. това? Как ще стане ли? Сега ще ви обясня как ще стане, как аз мисля, че трябва да стане. Знаете ли, когато се работи с план, нещата се постигат. И когато се работи с план, тогава няма, няма зависимости. Аз мисля, че когато има план, тогава сме честни пред гражданите. Защото а, гражданите, разбира се, за тях е важно да няма дупки по улиците. Важно е да имат а, добра болница. Важно е да имат поддържани междублокови пространства. Но също много е важно за тях да не бъдат лъгани. Това е най-важното, според мен, те да знаят точно какво, кога, как и защо се случва в тази община. Защото когато знаят, когато работим с план, те ще могат да ни контролират по този план и, и няма да има зависимости в, в тази община. Тоест, вие ще обещаете, или сте обещали вече, ние ще направим, ако спечелим това, това и това. Това е нашия план. Да, и сега играж... мога да го кажа. Добре, кажете го и играж... сега, като го кажете. И ако ви изберат, и да го изпълните, защото вие трябва срокове да посочите, нали? Защото аз мога да обещая път до луната и хората да не им кажа срок. Хората са и... наслушали на големи обещания. Да. Аз не искам да давам такива. Кажете какво обещавате им... и а... да знаят хората да ви потърсят отговорност, ако им станете кмет. Разбира се. Първо а, а им обещавам, разбира се, не искам да звучи гръмко, а, но им обещавам умно и честно управление, което не звучи нищо, когато не го обясня какво искам да кажа. Горна Ляховица има огромен потенциал за развитие. Ние сме на кръстопът. В цялата човешка история градове, държави, които са били на кръстопът, проспират и процъфтяват, а при нас не е така. Ние имаме уникални дадености, имаме летище, имаме най-голямата гара в Северна България. Имаме, надявам се, в скоро време да магистрала Хемо за мине край нас, скоростния път Русия град, също да мине край нас, което е страхотна предпоставка за да станем най-големия транспортен и логистичен център в Северна България изграждането на един интермодален терминал там просто е нарисувано. То задължително трябва да се направи. Аз ще дам всичко от себе да се случи с съдействието на държавата. Ако трябва, всяка седмица ще бъда в София при министра на регионалното развитие, при министра на економиката, за да ги убедя, ако трябва при примера, за да ги убедя, че това е а, един проект, който би развил не само нашия регион на Горна Оляховица, а и цяла Северна България. Освен това, това ще доведе нови инвестиции, това ще повиши качеството на, на животи и, разбира се, заплащането на, на хората, повишаване на заплатите. Другото много важно за Горна Оряховица е нашата болница. Нашата болница е една от най-големите общински болници в страната. Там работят много добри специалисти, но са много малко на брой. Болницата ни е обслужва, освен нашата община, обслужва още няколко около нас. И там е крайно време да, да се възобнови работата в всички медицински направления. Това става с привличане на кадри. А привличане на кадри не става само с заплащане, а отново с план. Когато тия млади лекари, талантливи, които мислим да привлечем, знаят, че тази болница след година, 2, 3, 5 ще бъде на, на съответното ниво, те ще бъдат при нас. Как ще стане на съответното ниво? Като купите апаратура, като... Разбира се, болницата е общинска. Общината е, има... И има пълната власт на тази болница и с нова апаратура, с съответните. Друго нещо важно, което искам да кажа е, че за да направим тези неща, ние ще съветваме с съответните специалисти. Това е друго много важно нещо от моята програма създаване на, на три борда към кмета. А, но аз все пак искам да довърша с нещата, които са важни, които искам да. и, и ще направим. Много е важна и сигурността в, в нашия град имате а... ли проблем? А, проблемите са, а, както в повечето общини, но те могат да бъдат решени. Могат да бъдат решени а, с създаването на общинска полиция. Понеже в момента към общината функционира една а, служба за обществена ред и сигурност, в която работят много съвестни хора, но те реално нямат никакви правомощия. И когато се създаде а, общинска полиция, това ще повиши сигурността. Сигурността в а, във всеки смисъл от това, от безумното швиране по улиците и паркиране, до рушението на обществената а, собственост, до нарушаване на обществения ред, а, когато има хора с правомощия, те, те буквално ще могат да контролират, а, да контролират а, тези процеси. А, това са важни неща, а, които задължително не трябва да се направят, за да изведем общината на ново ниво. Добре, а какво ви казват хората? Какво ги вълнува? Вероятно се срещате, правите ам, срещи с ам, своите симпатизанти, не с своите симпатизанти. Те формулират ли проблемите на Горно Оряховица? Хората искат промяна. Чувстват се а, в някаква безисходица, защото не виждат а, перспектива за развитие. Не виждат. Какво им липсва? Липсва им а, просто е магиозен кръг, това, което ви обясних в началото. Те са като, като в лабиринт. В, в Това управление продължава вече 12 години. Едно и също. Нищо много не се случва. Едни и същи обещания се дават. И хората казват, ми, то, то така може да върви винаги. И сега са готови а, да, да има промяна, но, но пак казвам, да, да, промяната да не бъде а, на, на едни хора с други. Няма как така да стане. Просто аз им предлагам качествено нов, нов тип управление. Затова искам да включа и всички професионални общности в управлението на общината. И това, което заговорих за, за трите борда, които, които ще създадем, когато управляваме община Горна Оряховица. Борда по економика и е бизнес, в който да привлечем всички местни предприемачи от големите и Има економика, Горна Оряховица. Има економика. Не бих казал, че, че е на много високо ниво, но има економика, разбира се, която има огромен потенциал. С този а, интермодален терминал, за който ви говоря, а, ние може да, да минем на съвсем друго ниво. Там може да дойдат а, наистина нови, нови големи бизнеси, не, не в тая сфера, в която в момента се развива Горна Валяховица. Това, разбира се, трябва да продължи, но трябва да дойдат и съвсем, съвсем нов тип фирми, които да, да развият и да повишат доходите на хората. А какво искат от вас? Нещо, което много държат да им обещаете. Освен промяната. Тя е все пак много общо. Казват да ли обещаете нещо? И да знаят какъв е плана. Плана, който аз им представям и който сега ви казах тук, хората им харесва. Искат да сме транспортен център, искат да имаме модерна работеща болница, искат да имаме сигурност. Това са неща, които могат да се изпълнят. Просто когато се работи по този начин. А хората тръгват ли си от града? А каква е динамиката? Вижте, това са нормални демографски процеси. Те не са само при нас. Да. А, а, така че аз не съм човек, който ще тръгне да сочи с пръст и да обвинява едно или друго управление за това. Но а, биха се върнали повече хора. Аз имам доста познати, които са в чужбина или в по-големите градове. Биха се върнали, ако имат по-добро препитание, ако имат перспектива за развитие. Града ни има нужда от въздух. Добре. От въздух и в буквален смисъл. И накрая искам да ви призова заедно да работим за Горна Оряховица. Ако ме изберете с номер 66, ще дам всичко от себе, всичките си знания, умения, цялата си душа и сърце, за да променим нашия град, да го поставим на съвсем ново ниво. Благодаря ви за този разговор. Пак повтарям за нашите зрители, че тези предизборни интервюта тук в лице в лице са абсолютно безплатни и са по регламент изработен от медията ни, с който е запознат, са запознати и политическите формации. Така че агитацията е позволена и безплатна. А след много кратките реклами ще разговарям за вирусите, които ни нападнаха последните седмици с инфекциониста доктор Трифун Вълков.